Здравейте, хора! Днес ще играем, както виждате, фермата. Днес ще играете с Петър. Петър Петров се казва нас. И в каналът ми се казвам така. Моля ви, потърсете ме. Ето, сега ще играем. Да знаете, сега не съм на най-голямото ниво. Отпреди вие знаете, аз беше на 5000... Не, аз не знам вече. Но без да искам си щупих телефона. И сега са ми купили нов. И да. Затова съм си я свали вчера тая игра. Съм на 9 ниво. Както виждате. Другите... Както виждате, не съм на най-голямото ниво, нямам много пари, защото си я свалих вчера, повтарям отново вечерта, в 2, тази игра играх до 3 и да. Изпечелих. Това пък за какво беше? Давайте. Нещо искам. Чакайте да се готови. Къде отидеш? Върни бе, смъртло. Някой ми е взел поръчката ли? А, мака беше направил поръчката. Така, не знам дали дали ме чувате. Чувате ли ме така, като съм загасил? Така, може би не е зле.
сега да видим хората какво са качили да купят. Хлеб за 114. Или пък я да видим още ли хората. Торта е...